Ден 2 от предизвикателството ми с лицевите започва сега. В първите 3 серии нямах абсолютно никакви затруднения, както вчера, но в четвъртата и петата умората отново си каза думата. Надявам се това да ми е последната серия. За сега успяхме да направим 4 по 20. Нека видим какво ще стане. Това беше последната серия. Направихме 20 повторения. Ако трябва да бъда честен, доста се измъчих. На последната даже не можах да направя до края, затова я повторих. Но утре се връщаме по-силни и ще ги направим. Също така реших и да направя едно бързо бягане. Тренировката за днес приключи с бягането. Ще се видим утре.